Здравейте! Днес ще направим някакви общи кодировки за BMW-то. BMW-то е F48 X1 2018 година и ще видим какво може да включим и изключиме и така. Виждаме главното меню в Safety Module. Това е за коланите. И ето виждате сега Seat Belt Reminder Driver Seat, шофьорска седалка. Тук може да се избират различни опции пак за климатика, дали да помни, мемори да има. Колко време държите колата 1500 оборота, докато копчето на климатика спре да мига като цяло. Правим калибрацията и сила на Angel Eyes, колко силно да светят при къси светлини. Auto Start Stop функшена, доста важен също. Brake Force дисплея. Лесно отваряне и затваряне, може да си настроите за колко секунди да се отваря, да се затваря. Вече според зависи желанията какви са. Ето Convention Closing през дистанционното управление. Отлагане на затварянето. Има доста опции, доста интересни неща като цяло.
Ето сега, примерно, тук са вече за Daytime Running Light с задна част на стоповете, външната част. Има с вътрешната. Доста неща има за кодиране. Автоматично да отключва всички врати. Може да си махнете да не би битка, когато заключвате колата. Това също е интересно. Да прекъсва ли, когато отворите вратата, да прекъсва дигането на прозореца. От тук може да си изберете и драйвинг мода, кой да бъде. Тук ако сменяте кружките, примерно на стоповете от обикновени кружки на LED кружки, дава се тук да са LED, за да може да няма грешки и да не примигват. Ето виждате, където е актив, значи са LED кружки. Тук може да си включите халогените да бъдат с дългите светлини да работят също. Sparking lights, може настройка на сензора за дъжд и за светлина. Дръжките да светят, когато давате на задна. Аварийните светлини при emergency stop. И това също Fault and Fault Mirrors. И тук също е функцията за автоматично, когато давате включите на задна, автоматично дясното огледало се свива под един ъгъл, който е малко неприятен. Може да го изключите от тук. Може да си нагласите температурата на седалките, на волана и на трите степени, според зависи какви са вашите желания. На волана. Тук също пак колко пъти да примигва при заключване или отключване. Welcome light да си направите колко да му е brightness, за колко време. Тук вече при Welcome light може да си включите дали да се включват само дългите, само късите. Може да направите цялата кола да свети, както се казва. Доста неща има на който му е интересно, може да пробва да види. Задни светлини може да свети, всичко може да свети общо взето. Тук е за чистачките. И при мен е това. Избираме код, рестартира съответния компютър и кодирането е окей. Пак отнема някакво време. Хубаво е, пак казвам, и телефона да ви е на Airplane мод, за да може да не ви прекъсне докато правите нещо, защото тогава колата може да забие грешки, някой модул може да спре да работи и става малко неприятно като цяло. Така, тук пак си даваме назад и отиваме в следващия модул. Head Unit. Тук имаме Warning Chime, рингтон, може да си го смениме да звъни по друг начин. Виждате, има да звучи като Rolls-Royce вътре. Рингтон също има като смартфон, мини, BMW i сериите. Bluetooth аудио стриминга включен, CarPlay, Start Screen Animation и вече тук имате и лога анимации, Alpina, Rolls-Royce, мини вариант, M варианти, доста интересни са. Може да зумнете задната камера
и доста други неща могат да ви се показват. Спорт дисплей, може да смените цвета и на спорт дисплея. Общо взето това е за момента. Пак даваме код, старт кодинг. Изчакваме малко. Всички кодове. И мисля, че може да преминем преспокойно на следващия компютър. То само си рестартира екълто, чисти грешките, което също е много хубаво. Извинявам се. Влизаме в инструмент клъстър. Така и тук вече виждаме, може да се показва скоростта, може да се направим долу на таблото да се показва. Дата, празно меню, тук пак може да си сложим M-Performance лого при стартиране. Даваме си горе Save. През колко време да ни се ресетва консумацията на гориво. И тук вече на колко да показва първата резерва, втора и така нататък. Даваме си му код. И отиваме на следващия модул. Това са паркинг сензорите 50. Също може да настроиме, да калибрираме. Виждате при какви километри да се включват и изключват, дистанцията и когато се пуска назад колата да се включва, но тук няма какво да се прави, кой знае колко много. Това е багажника, зависи какви опции имате на него. Може също да се коригират. Ако имате лесно отваряне с крак, пак може да коригирате на колко височина да се отваря и така нататък. Като части от нещата може да ги правите и вътре през менюто на самата кола. Тук малко по-бавно се случват нещата. Ето виждате, с бутона на вратата имате един бутон за багажника, с него може да се натисне, отваря се. Ако го натиснете да се затваря, дали да го задържите, дали да не го задържате, има доста опции. С дистанционното, без дълго натискане на дистанционното, дали да издава звук като се затваря през дистанционното и така нататък. Има няколко опции, които са интересни. Щом сте готови, давате код, старт кодинг. Също, за да не ви губи контакт колата, може да закачите колана просто
за да не изчезва колана, защото е малко неприятно, ако докато кодирате и контакта изчезва, защото имат опция на някакво време да се изключва самия контакт. Така че включвате шофьорския колан, го включвате и ще държи контакта доста по-дълго време. И ако ще правите по-дълго кодиране, е хубаво акумулатора да се зарежда по някакъв начин, за да не пада акумулатора и да не ви избива грешка, защото тогава няма да може да запише данните. И пак може да стане проблем. Рестартираме. Връщаме назад. Това е за покрива или също така влиза част от бутоните. SOS бутона, ако имате шиви дах, панорамен таван, също там са тези контроли. Така, както виждате, за алармената система също така, дали да е USA, европейска, колко силно да е звука при заключване, чистотата, OBD аларм и така нататък. Ако там няма какво да пипате, няма смисъл да влизате. И влизаме в Seat Model Driver. Да видим и там има ли нещо интересно. Easy Entry, ако поддържа колата, може да се мести дали с 60 мм, с 100, вече зависи как искате. Това е при отваряне на вратата, седалката се помества назад, за да може да ви е по-лесно влизането. Общо взето, това е вече. Давате код, записва си, ако има промяна, рестартира екълото и сте готови.